Чудо в семейство от Пловдивско. Какво е то след секунди в новините? Здравейте, вие сте с онлайн емисията на TNS TV на 28 април. Аз съм Антон Биров. Което има да живее, няма сила, която да го спре. Тези думи на своя приятелка си спомня семейство от Пловдивско, сблъскало се с проблемно зачеване. С помощта на качествени медици и успешна инвитро процедура, днес Красимира и Йордан Пашови се радват на 2-годишния Борислав. И призовават всяка двойка с репродуктивни проблеми да потърси помощ без никакво отлагане, за да изпита най-голямото щастие – да бъдеш родител. Вижте тяхната история. През 2011 година 35-годишната Красимира и 38-годишният Йордан започват опити да станат родители. 4 месеца нищо не се случваше и ние решихме, че трябва да започнем и някакви изследвания от някъде да се започне. Ние самите не предполагахме, че имаме проблем. Не се случват нещата, правим изследвания, всичко е наред, но няма бебе. Красимира разказва, че съдбата съвсем случайно ги срещнала с екипа на Кирм Плевен. Направили допълнителни изследвания, проблемът бил установен и през октомври 2012 година стартирали инвитро процедура. Не искали да чакат. За хора, които имат подобен род проблеми, 8 месеца, една година е твърде много. На 8 декември имаше трансфер и на 19 декември положителен тест. И нещата се случват. Ето, държа в себе си резултат. Така, щастието да бъдеш родител достига и семейство Пашови. Усещането да станеш баща е нещо, то не е усещане, ами то е просто едно прекрасно чувство, което надявам се, дай Боже, всеки един мъж да го изпита. Много прекрасно и много хубаво, най-хубавото нещо на света. Красимира призовава всички двойки с репродуктивни проблеми да не губят време, а да потърсят помощ. Всеки ден срещам някой с подобен проблем. Това са проблемите на съвременното поколение. Всички, които имат проблеми, ги призовавам, действайте, не отлагайте във времето. Напротив, колкото по-бързо се решат вашите проблеми, толкова по-бързо щастието ще пригърнете. Днес Красимира и Йордан се радват на 2-годишния Борислав, а хората от инвитро клиниката, помогнали им да се здобият с рожба, чувстват като част от семейството. Истинска радост е, когато някое дете на двойка, на която си помогнал, влезе през вратата. Това каза пред камерата на TNSBG доцент доктор Емилиана Конова от Клиничния институт за репродуктивна медицина в Пловдив. Тя допълни, че двойките с репродуктивни проблеми не трябва да чакат. И посочи семейство Пашови като успешен пример за това, че при навременното търсене на специалист, щастието не закъснява. Те са едно щастливо семейство, защото при тях процедурата се случи много бързо и успешно. По всички правила на медицината, защото те не чакаха много дълго появата на дете. По някакъв начин така ни срещна съдбата на едни от нашите консултации в Пловдив. И ние веднага приложихме нашия алгоритъм, който правиме за стерилитет, за изследване при двамата. Установиха се причините, взеха се мерки, направи се успешна процедура от първия път, което наистина е успех, защото знаеме, всички консултираме пациенти, че инвитро процедурите не са 100% успеваемост и при много семейства не се получава от първия път. Какви отношения сте сега, няколко години по-късно с тях? Ние станахме приятели и то е неизбежно, защото когато вървиме по пътя на лечението и диагностиката, ние сме от едната страна. Ние сме един отбор с нашите пациенти, всички искаме едно. И някак си тази емоция, която се предава и на нас, ние сме част от емоцията, сближава екипа с пациентите. Ние ставаме приятели във времето, ние си говорим на малко име, ние се познаваме много добре. Още повече ние следиме децата, които са родени благодарение на центъра. На всеки 1 юни ги събираме, идват от цяла България. И най-хубавото, когато е работиш и внезапно в кабинета влезе някой мълчуган и това те прави много щастлив. Така че да, с тях ни станахме приятели и сме такива. Какъв съвет давате на хората, които искат да имат дете, но опитите им са неуспешни? Това, което винаги съветваме семействата е да не се бавят прекалено дълго, да потърсят специализирана помощ или съвет, ако се бави детето. Защото понякога времето е много важен фактор, особено за жената. И колкото по-рано започнат изследвания, препоръки от лекарите, специалисти в тази област, толкова по-добре да се установи проблема. Така че съвета ни винаги е, минали една година опити, да се потърси специалист, ако няма бременност.
Районната прокуратура в Карлово остави в ареста за 72 часа пияният водач, който помете майка с дете в Карлово на пешеходна пътека. Мъжът управлявал джипа си с 2,2 промила алкохол, когато станал инцидента. Майката на 2-годишното дете е в тежко състояние в болница, а виновният водач го грозят до 6 години затвор. Жената и детето пресичали пешеходната пътека, когато лек автомобил спира, за да им даде път с предимство. В този момент зад него с висока скорост се движил джип, управляван от 30-годишен пиян водач. За да избегне удара, шофьорът на джипа решава да изпревари колата. Въпреки опита обаче удря задната лява страна на лекия автомобил, после помита пресичащите майка с дете. На мястото липсва спирачен път. Алкохолната проба на виновния водач отчела 2,2 промила алкохол в кръвта. Детето е оцеляло по чудо, но състоянието на майката е тежко. Тя е в болница с счупени ребра и лицево-челюстна травма. Разговаряхме с близките, които отказаха да застанат пред камера, но заявиха, че очакват адекватно наказание за виновния водач. Направо страшен удар беше и беше много неприятно. Ние спираме, той ни удря, джипа минава напред и повлича жената натам. Това е страшно нещо. Не може да се опише. Законът предвижда лишаване от свобода от 1 до 6 години. Освен това искам да кажа, установено е към момента, че водачът е наказван и за други нарушения по закона за движение по пътищата. Не е осъждан до момента. Момченцето по чудо е живо, почти само охлъзване мисля, че имаш. А жената беше доста в кръв беше, по лицето, по тялото имаше кръв. Днес, на Велики четвъртък, стана ясно, че благодатният огън ще пристигне в Пловдив в събота в 21 часа. Това ще стане в Митрополитската църква Света Марина, откъдето християните ще могат да запалят и своите свещи със свещения пламък, съобщи пловдивският митрополит Николай. Чуйте повече. Тази година по решение на Светия Синод на Българската православна църква за участие в богослужбата на Светия гроб Господен в Йерусалим ще отпътува негово превосвещенство Браницкият епископ Григорий, викарий на Софийския митрополит. Ще донесем благодатния огън в митрополитският храм Света Марина в 21 часа на Велика събота, откъдето ще имат възможността и всички свещенослужители и християни да запалят пламъка на вярата, благочестието и на пасхалната радост, за да го преподадат на всички. Броени дни остават до Великден, а приготовленията за големия християнски празник вече са в разгара си. Бюджет от около 200 лева са си дали жителите на Пловдив за празниците. Къде ще прекарат празника пловдивчани? В домашна обстановка или някъде извън града? Вижте в анкетата на Олга Даскалова и Авел Бялков. Какви са вашите планове за Великден? В този ден ще бъда на работа и не знам какви планове мога да преначертая, но очакването ми са положителни. Може би моите деца ще ме изненадат нещо. Да идем да пием. Ами да отидем да почиваме някъде. Къде? В планината. Да се прибера в къщи при семейството. За Великден. Да празнуваме. Добре. Какъв бюджет сте си отделили за празник? Ами скромен за моите нужди. В рамките на 100 на 10 лева, за може да направи подаръци за внуците и така. Около 200. 200 лева. За Велика ден? 10 лева. О, бюджет сте, малки пенсии, бюджет не мога на 20-30 лева най-много мога да си позволя. Движенията в ориенталския танц стягат тялото. Придобиваш не само стойка, но и самочувствие. Това разказа в предаването Селфи по TNS TV преподавателката по ориенталски танци Надя Стойкова. Преди броени седмици тя се върнала от фестивал в Барселона. Вижте част от нейното гостуване в Селфи. Аз съм бивша балерина. Естествено, винаги на диета. Ни яш това, ни яш това. Винаги трябва да си в форма. И за пръв път видях този танц в Турция. Много ми хареса, като че е много женствен, че е много така красив. И реших, защо да ни пробвам това нещо, пък и мога да ям. Цялото интервю гледайте по TNS TV през почивните дни. Това бяха новините на 28 април. Какво се случва в Пловдив и региона, не спирайте да следите в новинарският сайт tns.bg. Ние ви желаем весели празници!
утре ще преобладава предимно облачно време. На места са възможни краткотрайни превалявания. При вечер обаче облачността ще намалее. Ще духа слаб южен вятър. Максималните температури за разлика от днешния ден ще са по-ниски, като се очаква те да бъдат между 16 и 17 градуса.